столица на спорта. Това е важното и за нас. В София живеят близо 1,5 милиона души. София е столица на България и има много ангажименти, но най-важният ангажимент е хората да бъдат здрави. А няма нищо по-добро за здравето на хората от спорта. Това е усилията, нашите усилия са насочени към развитието на масовия спорт. Всички помагат за това. Искам да благодаря на асоциацията, специално на господин Ватери и целия екип, цялото ръководство на асоциацията. Да благодаря на представителите на Европейския парламент и на Европейската комисия, които работят много активно за това тази инициатива да се утвърди. Благодаря специално на депутатите от България в Европейския парламент, голяма част от тях вместе с нас. Специално на Андрей Ковачев, който беше от началото до сега с нас, вярвам, че ще продължим. Изключително съм благодарна на всички колеги, на целия екип, който подготви кандидатурата на София, защити и сега има задачата да разработи и програмата до 2018 година на Анатолий, на всички, на целия екип, най-вече на председателя на Столичния общински съвет, господин Герджиков, на общинските съветници, които работиха много активно за тази кандидатура. И преди всичко съм благодарна на гражданите на София, на активните спортисти в София. За кандидатурата се станаха големите български спортисти. Част от тях днес е с нас. Това са 7 човека, които са носители на общо 15 олимпийски медала. Appuntamento per Sofia, sempre in questa sala, il 16 novembre del 2017. Ok? Thank you. Thank you very much.